себе си и за творбите си, професор Емил Попов откри простор на един баир край село Дрен. Тук е уникалният, създаден от него арт-център Овчарника. Тук наблизо е къщата на дядо му и плевнята, върната към живот като ателие. В двора, недалеч от 100-годишния орех, е творбата, с която завършва академията, донесла на скулптура и критики, и аплодисменти. По един странен начин минало, спомени, далечни и нови пътища се сплитат в спокойствието на това място, което променя погледа и на новодошлия. И го кара да се усети и той, вътре в плетеницата на минало, спомени, далечни и нови пътища. Моето семейство не е художническо, баща ми беше лекар и при тези кръжочни форми в детското време Цани Цанев, прекрасен живописец, Любен Гайдаров също, след това Цанко Апостолов. Те са първите трима, които практически съм виждал наживо като художници. Аз затова постоянно повтарям, че е много важно да се отчитат изключенията, а не да се обобщава каква е била системата. Системата е била така, когато се е получило, минава тайфуна през тебе, през твоето място и толкова. Никой не те пита. Какво се е случило обаче след този тайфун, защото точно в това време и Цани Цанев, и Любен Гайдаров бяха водещи артисти с определено вкус към парижката школа. И това в техното творчество може да го види всеки, който пожелае. Тук не говорим за пристрастия. Просто елат, виж факта. И толкова. Бях завършил гимназия с математически профил в Перник. И само си се бях готвил с тези курсови форми и то в много така любителски вариант. А той си беше много сериозен. Той сега продължава за щастие класическото рисуване, защото трябва да усетиш изобразителната мощ на кандидата. Какво друго? Имаш класическо рисуване, класическо моделиране, по натура всичко това и композиция в глина. И първата година не ме приеха съвсем оправдано, защото имаше огромна конкуренция. Тогава за същите места, за които сега се работи, кандидатите бяха между 160-180, за същите 8 или 10 места. Аз влязох в академията 70-та година. Значи, това, което с кратки думи може да се каже за това време, поне през моя така филтър, че беше преминал догматичния, най-тежко догматичния период на академията, който неминуемо е минал и там. Както това е съвсем толкова е ясно, че не мисля, че е нужно и да се коментира. Но заедно с това, в академията, аз това казвам, че и от самото и създаване, от там са минали най-мощните наши личности в изобразителното изкуство и това даде, според мен, магистралите за студентите извън системата, въпреки системата. В академията вече имаха сериозни позиции и Величко Минеков, и Чапа, прекрасен, скъп приятел и учител. Отделно следите магистралите, които бяха оставили Далчев, Марков, Лазаров. Казва се ателието на Далчев, на Марков, на Лазаров. И те вече имаха своите следовници, което беше наша готова, заварена ситуация на първокурсниците. Така че това присъствие от една страна, не го отричам, имаше и този догматичен аспект към проблема и на обучението и въобще като разбиране за изкуство. Но в същото време
имаше и този пробив на хората преди нас. Ти си, да речем, първи или втори курс скулптура, но в академията всички говорят за какво е говорил Бешков. Едва другите вече бяха в отвъдното, бяха покойници, и Лазаров, и Андрей Николов, и майстора, но чуваш, ето тук на пейката седеше майстора и си говореше, нали, за неговите неща. Или тук Бешков по неговия начин. Това беше страшно впечатляващо. Засекохме се в едно време с Ангел Станев. Той беше на най-високо ниво, най-напреднал и получи най-тежки, така бих казал, удари от догматичната страна на разбирането за обучението. Но с него ходахме в библиотеката нон-стоп. Отиваш да гледаш черно-бялото кино, нали, в което виждаш Куросава, виждаш тогава излезе Пътят на Фелини и си викаш, това е културата, другото хубаво стои, не ме интересува. Така че това бяха много важни неща. Престоя в академията, изложбите, магистралите на тежките класици и пробива на тия, които бяха вече техни ученици и вече бяха заели позиция. После във втори курс едно пътуване до Гърция, ами все едно токов удар. Виждаш изведнъж, нали, курусите от Атинския музей. Страшна работа. Цикладите. В четвърти курс, когато вече трябваше да се отива към финал, аз вече бях преживял този токов удар от нещата в Атина, но си казах какво ме интересува, с какво излизам. Изучаваш натура, но не конкретна натура, а бих казал синтезирана натура. Натура, която трансформираш във форма. Във форма, която е твоето сетиво за скулптура. Как тази форма можеш да я превърнеш в твоя изразителност. И това състояние, нарекох го маратонец, това състояние на енергия, все пак и на дързост. Професора ми беше толкова готин Любен Димитров. Той имаше една голяма широта. И вижда го и ми казва за комисията. Виж сега, да вземеш да му туриш една топка на това в краката или на лопата. И аз почвам да се смея. И той почва да се смее. И след това се получи това за западно влияние, среден 3 на композиция, отличен 6 на етюд. И тогава и Величко Минеков, светла му памет, аз си позволих, викам, моля за вашето мнение за тази моя работа. Засмя се и вика, гледай си пътя. На другата година беше в национална изложба и получих някакви такива, извинявам се, че изтъквам себе си, но понеже, нали, говорим за процеси, получих някакви така големи подкрепи от Павел Койчев. Ние не се познаваме нито с него, нито с Крум Дамянов. Чувам аз такива едни реплики, които ми дадоха кураж и дързост, разбира се. Знаеш, че е важно. В 1983 година Величко Минеков ми каза, влизаш в конкурс тук за асистенти в академията. Аз отново му викам, аз не се чувствам подготвен, кандидатстваш в конкурс, трябва да се явиш. И от тогава ме приеха за асистент в академията, 1983 година. Постоянно разказвам на студентите за Кирил Петров. Урока на Кирил Петров, да. Първо, нали, Светлин го извади от Сталийска махала. Той, като отидох след неговата кончина там, за да правя портрета му, и една тишина, ама страховита, беше едно лято, и той живееше в една плетена колипка от 2 стаички, на принципа на плевнята, изплетено и измазано с пръст. Не мога да спестя този етюд, защото е много важен. Влизаш в стаичката, най-напред
имаше един огромен орех, под ореха имаше едно агне. Седеше. Жега, жестока. Влизаш вътре, от лявата страна грамота, златен медал за живопис 1937 година в Париж. Едно радио и нищо друго, пирони за картините. Легло и всичките две стаички, пирони, картините на бай Кирил. Имаше една огромна изложба на Раковска, на Райко Алексиев. Беше абсолютна изненада. До тогава, нали, той с неговия екстремен такъв пространствен подход към картината, към условността, към фигурата, изведнъж нежни тела, направени ама толкова финно, толкова нежно, толкова красиво. Само тела, цялата изложба. И аз седа, зяпам, мълча, а бай Кирил седеше в средата и по едно време си извади боичките и една четка и започна да си дорисува една от картините. Започна да си я завършва. И от тогава думата завършеността не съществува. Няма такава дума. Казвам, че на моята маса има такива манджи, които ми се струват полезни. Ако не им стигат, да ходят на друго място. Нито съм ревнив, нито пък считам, че изчерпвам проблема за обучението. Казвам, че проблема пред тебе има натура, трябва да увеличиш изобразителната си мощ. Това се случва по какъв начин? Веднъж чрез увеличаване на културата, а това става в библиотеката, като не можеш да ходиш да пътуваш. Другото е скъпо, въпрос на случки и така нататък. Библиотеката е до тебе. От тебе зависи рисунката ти да е мощна и изразителна, да е напълнена с това, което виждаш, с това, което си научил от анатомията. И след това, разбира се, работа. Трябва да имаш едно такова радостно трудолюбие. Удоволствие от работата. Удоволствие от преодоляването. Аз общо взето нямам развихрено въображение, върта около няколко теми и това е. И ги интерпретирам многократно. Любовта на човека към животното от детското време. Детето прегръща животното. Това е теорема. Не може да се... Просто като магнит привличате. И понеже си имал късмета да растеш между тях, какво по-лесно от това? Прекрасно. Залепях се за хората с каруците. Стоях в оборите, понеже 56-та година, когато съм бил съвсем малък, вече моите спомени от нашите вече бяха трансформирани в оборите. И стоиш там като магнит, те привличат с цялата тая красота, мощ, нали, и дружелюбност, нали, защото те не са и впрягат ги в каруците. До тях са тия автентични персонажи, които изчезнах. Къде съм? Кой съм? Къде е моята, в край на краищата, моя код? Защото това, дето Сократ го казва, познай себе си какво е. Какъв е моя код? Нали? Това май е много трудно за художника и в същото време може би и най-лесно. Не знам, не мога да кажа. В тая посока им говоря на младежите. Но не да със тръгване искам. Не само искам, мога. Какво мога? И да го постигнеш през собствения потенциал, телесен и психически. А не, нямам това, нямам онова. Това е катастрофално, това те убива. Тръгни с имането. Може би това е кратката дума. Тръгни с имането.